Здравейте, хора, както помните, с Никол играхме грани, сега съм сама. Искам този път да се опитам да я минам. Трябваше да изтеглям много. Днеска е деня, който я изтеглих. Иначе щях да се насра. Но аз не искам да се насирам. Затова се надявам да намеря. Нещо стана. Ден едно. Добре, време да се настря на ден едно. Вече настръхнах. Аз тотално настръхнах. Хора, аз съм лудна. Чебите всички. Сега че ми подлегло. Видим дали ще дойде. Трябва да изчакам на место. Скачи стълбите. Отвори. Правим всичко. Не. Чакаме. Така че се изкарах акула. Игра много напрягаща. Ще покарам под леглото. Ще подея! Хора, ще подея. Къде се бои? Тя идва. Добре, ще подея. Не знаете. Както виждате, аз ще затворих. Съборих картината. Ето то шлака, който трябва да излезе. Аз ще изгръбте него. Сте избрали лепи. Кликнем затвора, че няма да вижда. Трябва да се вижда, но ако клаквам
качвам нагоре. Развиж. Отварям аз вратата и се излъгвам. Това е шалнята. Това е нейната салночка. Ето как изглежда пластика. Сега са. Допуснали сте в салнята. Аз ще гледам тук назад. О, не. Петка трябва да дойде. Интересно. Перия да ви кажа много да е страх. Отдъх нещо да звучи тя вече. Тя ще дойде вече. Толкова голям шум. Аз откачам корабче. Ако идат да не се боря картината, за да има да имам време да пред стълбите. Изляза от надължина. Поставете лайк на това видео, ако искате да изтегля на друга част на Грани. Кажа, че съм моля да шакам. Мисля да затварям клапан. Тя няма как да ме види, ако се клепнала. Хора, както виждате, Грани е тук. В момента се качва нагоре и няма да не видя. Като спра звуците, право бегам колкото и мога и бягваме от Грани. Но ако тя не види, помислете как може да се случи на мен. Чрез дри.
Дриска. Може да се отговорите на този въпрос. Да, дриска. И ако не намеря път за бягство, просто ще стоят. За гориво. Знам къде е колата и ще сложа бензин. И някъде трябва да се слага бензин. Аз нося бензинчето. Мисля. Къде е бензина? Издадох звук. Мъртви сме. И в сауната. Аз съм в колата. Сега сме мъртви. Да. Бегай! Не, оставя се. Хора, оселяхме само докато ида в багажника при колата. Аз си мислех, че... Аз не знаех, че тя ще дойде, но аз няма как да тичам. Се предадох, да, ние сме сега на втора нощ. Не се няма... Почайде. Браво, мърчи. Влизам под леглото. Хора, влязах под леглото, за да ме умра сега. Искам да спечеля на една нощ, но вече сме на втора нощ. Не искам да знам, ако бях играла това вечерта. Да, вече издадохме звук, тя ми чупи и свине. Чакам да ви покажа, да, тях три. Сега, тя е точно пред вратата, оглежда се да прави масата, която аз съборих нарочно. Да, правя. И сега, докато тя е заета да май да дриска в туалетната, аз бегам за живота си. Да видим. Не! И се потихлото вече. Човек! Да. Не клякай! Само не клякай! Какво? Кинцо ми! Какво стана? Абе, тя няма право! Човек, аз едва не си скарах ангелите. Аз искам да мина просто играта. Но вие как можете? Трета нощ. Аз съм пробутнах пак масата. Вижте, аз знам, че вие знаете, че тя ще бъде. И това е за мен. Чакам, да се клеете с него, да. Не казва, че ще клепля пак. Как? Не. Хора, ма как
Как тя се навежда под леглото? Аз... Хора, ще приключи след малко май с това видео. Да, края ми е вкръв и сега ще стана на пюре. Сега ще стана на пюре от тази бабка. Не може да и се угоди, значи, на тази бабушка. Ми е в кръвчица. В момента имам чувство, че главата ми е да пръскава с кръв. Ако дойде тук, значи ще клекне и ще ни убие. Това да го знаем, защото ще стана на гъши пастет. Тя бутна сама масата, мъгат. Аз ще вдигаш пак. Да вдигни. Вдигни масата. Хориската да вдигна масата и да се разкара. И сега да ми дойде. И отивам под леглото. Реално ми беше смешно, когато бабата сама си бутна масата. Ето я поредна на баба Грани. Ще ви се да си игра в чипи, чапа, какво това игра? Къде си? О май гад. Мела. Хора, да ви кажа, че съм на четвърта нощ. Куча ме видя. Това! Не се пъмня. Не, това те съм ще клетна. Не. Някой. Вижи още, значи ще клетна. Шумна! Шумна! Хора, аз си мисля, че сега ще умра на първия ми уред. Бутам я! От леглото там, па-ба-ба-ба-бам. Ехо, бабе, бабе! Пето нощ. Пето нощ.
Чао.